Здравам се! Здравам се! Не спреш ли? Окей. Да. Здравам! Айде, няма да кажи! Окей. Окей. Да. Окей. Да. Окей. Да. Не моля те! Орки, не те! Добре, най говориш с ним. Ще си затвора. Що? Защото беше само бин. Добре, чакай малко. Има ли представа за едно нещо? Че съм снимал, когато сме говорили и Орхан, когато казваше глупости, съм снимал. Само един път, само две глупости му снимах. Сега е за видеоклип за YouTube. Кажи здравей на всички! Какво стана? Заби! Да! И телефона ми заби! Всичко заби! Човек, всичко заби! Какво викаш? Всичко заби!